Видяхме прогнозата на звездите, а сега продължаваме с една не чак толкова позитивна. Пчелите изчезват и у нас. Световните тенденции се пренесоха и на българска територия. Пчелари протестират, а причините, категоричните причини за това, защо пчелите умират, защо те намаляват от година на година все повече и повече, все още са неясни. Проблемът обаче е, че смъртността при пчелите означава до голяма степен и глад при населението, защото над 80% от културите зависят от тяхното опрашване. Добро утро, сега казвам на Илия Цонев, който е член на управителния съвет на пчеларите в България. Колко би било страшно наистина пчелите да намалеят драстично? Интересно е, че не си даваме сметка за ролята на пчелите в нашия живот. Аз бих го сравнил с електричеството. Ако спре тока, ние сме свикнали с него, не му обръщаме никакво внимание и ако изведнъж го няма, какво ще стане? Целият живот замира. В многократно по-голям мащаб ще бъде загубата и неудобствата, които ще преживеем, ако изчезнат пчелите. Има мисли на велики хора в тази област. Айнщайн е казал, че ако изчезнат пчелите, 4 години след това ще изчезнат и хората. Няма да има пчели, няма да има растения, няма да има и хора. Да кажем какво зависи от пчелите и по какъв начин? Пчелите са основен фактор за опрашване на културите. Ние не си даваме сметка, че това са основните представители на животинския свят, които осигуряват възможността на растенията да плододават. Един френски изследовател е казал, че пчелите се нуждаят от растенията, за да се хранят, а растенията се нуждаят от пчелите, за да плододават. То е връзката за производство на хранина, на размножаване на растенията. Цялото биоразнообразие ще приключи, ако няма пчели. Няма кой да опрашва. Те са свързващото звено, за да продължи живота на растенията. 80% от растителния свят са ентомофилни растения, опрашвани от пчелите. Основно това се храни от 100 вида селскостопански продукти. 70% от тях се опрашват от пчелите и те осигуряват 90% от храната на населението. От тия 100 култури, 90% от тая храна идва от растения, опрашвани от пчелите. Колко сериозен тогава, да кажем, е проблемът със смъртността при пчелите? Много е сериозен, но ние не си даваме сметка някак с този процес протича бавно и незабележимо за населението, още за хората по света. Още преди години си спомням, че в Щатите алармираха за прословутия синдром на изчезналия кошер. Така. Момент, в който пчелар се събужда и няма кошерите му няма. Това явление се появява някъде 2004-2006 година най-напред в Съединените щати. Обърнете внимание, този проблем се появява и на други места, но в Северното полукълбо, където индустриално са развити страните, където намесата на хората е най-голяма. И проблема е в това, че наглед здрави пчелни семейства изведнъж ги няма за часове, за час. Кошера се опразва, няма пчели мъртви около кошера, няма тези, които няма работят, ги няма. Няма следи от тях, по неизвестни, затова се нарича и синдром на празния кошер. При други болести пчелите или са около кошера, или в кошера има мъртви пчели, а в случая няма никакви пчели или имам шепа млади пчели, които все още не летят. И майката там пило има, мед има. Обикновено при такъв кошер се напада от други кошери, от други пчели да украдат меда. А къде може да са отишли пчелите, които са? Това е неизвестно. Ето, това са мистерията, остава и до ден днешен няма задоволителен отговор на това явление. Учените наброяват около 60 причини за изчезване на пчелите, но няма достоверна теория или обяснение, което да дава изчерпателно и задоволителен отговор на въпроса. Причините са много, ако трябва някои от основните да споменем. Да, хубаво да кажем, но преди това, да, понеже вече споменахме за смъртността и за изчезването на пчелите, какъв процент, можем ли да говорим в цифри? Да, да, разбира се. За Съединените щати през 2011 година са изчезнали, от тогава поне данни имам, 30% от пчелните семейства в Европа, този процент е от 10 до 30%, в Близкия изток 85%. Това са колосални загуби. Растенията остават неопрашени, добивите рязко намаляват и са заплашени от отпадане.
просто от липса на нахрани. Една трета от храната идва от опрашване на пчелите за целия свят. Е така. За България как стоят нещата? За България по изследване на английски учени някъде се счита, че около 90% от опрашителната дейност е задоволена, но това се отнася към 2011 година. Значи за последните 6-7 години пчелите у нас рязко са намаляли. В смисъл от 2007 до 2013 с 25% са намалели пчелите и сега са някъде около 540 хиляди пчелни семейства, а пчеларите са намалели наполовина. Хората се отказват, защото не е доходна дейност, трудоемка, изисква много усилия, доходите са много скромни, така че нещата вървят в отрицателна посока. И това години наред. Агростатистиката, която дава Министерство на земеделието, показва трайна тенденция на намаляване и на пчелните семейства, и на пчеларите. Тук подкрепа от страна на държавата срещате ли? За съжаление не мога да кажа такова нещо. Има тригодишни програми, вече трета тригодишна програма върви в момента, но ефектът от нея е твърде малък. Въпреки, че няколко милиона лева всяка година се отпускат български и европейски пари за подпомагане на пчеларството, въпреки това намаляват пчелните семейства ежегодно с сериозен брой. Освен това, тези пари, които идват, се разпределят крайно неравномерно и несправедливо. За да се възползва от подпомагането по линия на европейските програми за подпомагане на пчеларството, е нужно човек да бъде регистриран земеделски производител. Това означава годишни разходи над 1000 лева за хората, които не са пенсионери, а хора с малко кошери не могат да си позволят такъв разход. Така че от тези няколко милиона лева се възползват до 1000 пчелари, при положение, че в момента са някъде от 17-20 хиляди пчеларите у нас, незначителна част. Освен това, средствата отиват твърде неравномерно. Отиват предимно за майкопроизводители, производители на отводки и производители на кошери. Минават част от парите през пчеларите, но основната част от парите отиват в малка група хора. Водили ли сте диалози по тази тема с институциите? Многократно сме водили. За съжаление, администрацията остава глуха за проблемите на пчеларството. Многобройни писма имаме, тревожни сигнали сме давали. Обикновено получавам един служебен учтив отговор, че нещата не могат да се решат. И това не е веднъж, а многократно е. Гледат се големите фермери, производители на зърно, а нас са ни оставили в дъното на таблицата за проблемите да ни се решават. Има ли вече данни как намаляването на пчелите през годините се е отразило на продукцията и на храната? Ами, за съжаление, Министерството на земеделието не събира такава статистика. Ние поставихме въпроса в формуляра, с който събират данни, да включат и изчезване на пчелите, и то преди няколко години. До ден днешен това не е направено. Просто този отрасъл малко е извън обсега на голямото внимание на Министерството. Административни са, според мен, проблемите. Голямата част от тях не се обръща достатъчно внимание на нашите проблеми. Една народна мъдрост казва, за разликата между умните и мъдрите, умните решават проблемите, мъдрите не ги допускат. Ние имаме само умни хора. Само проблеми има и се мъчим да ги решаваме, докато трябва стратегия, трябва сериозно стратегическо мислене, за да се реши проблема с изчезване на пчелите. И главно това може да стане на държавно ниво. Пчеларите не са в състояние да се справят с тези проблеми. Но вече надигате глас. Пчелари от Балчик, например, протестираха. Там също имаше много неприятен случай във връзка с неправомерно употребяване на незаконни пестициди. Ето, това е един от големите проблеми, с които пчеларите не могат да се преборят. От много години се тровят безнаказано пчелни семейства. Има наредба, която първо има, самата наредба има сериозни недостатъци и те не се поправят с години, въпреки нашите настоявания в писмен и във всякакъв вид. И от друга страна не се спазва дори и тази наредба. Например, ако ми отровят пчелите, фермера и бъде установено това, фермера го глобяват. Глобата е от 3000 до 5000 лева. Но парите отиват в хазната. Пчеларя пие студена вода. Отровените пчели той трябва да води дела, да наема адвокати, а хора с по 40-50 кошера не могат да си позволят този лукс да водят дела. Дори и които дела са завеждани такива,
Пчелар никога не е спечелил дело срещу фермер. Фермера може да си позволи скъпи адвокати и винаги печелят делата фермерите. Освен това, не се спазва наредбата. Държавата не контролира отравянето, ползването на пестициди. Това е много важен въпрос. Тук какъв е контролният орган и изобщо как се регулира това нещо? Лошо е решен организационно на нормативно ниво, лошо е поставен въпроса. Например, ако се има комисии, създадени комисии, които да оценяват такива щети, трябва в 24 часа да се събере комисията, тя да вземе проби от пчели, да вземе проби от растителността, която е пръскана, да ги занесе за изследване. Но какво правят фермерите? Пръскат срещу празниците. Петък, срещу събота, неделя, понеделник. Докато се събере комисията, да не говорим по великденските празници, когато има точно по великден се пръска най-масово преди празника, защото има няколко дни. Докато се събере комисията след няколко дни, по наредба е 72 часа, ако са в празнични дни, химикалите се разпадат. Отиват, вземат проби от пчели, вземат от растения и докато отидат до лабораторията, лабораторията казва, няма нищо. Ето едно лошо решено въпрос. Трябва спешно по всяко време да се вземат проби. Кажете ни какви са исканията ви, какво трябва да се направи и какво ще направите вие, за да бъдете чути и за да спасим пчелите. Много неща. Трябва да се промени нормативната уредба в едното и второ тя да се прилага както трябва. Според един така афоризъм, национален спорт е неспазването на нормативите, на законите у нас. Това се отнася с пълна сила и за пчеларството. Ние от Асоциацията на Конфедерацията на българските пчелари сме си поставили именно такава цел да решим нормативно много от проблемите, които са на лице в пчеларството, да бъдат изменени нормативни документи. Закон за пчеларство, ето тази наредба за третиране, за предпазване на пчелите от отравяне и редица други нормативни документи, закона за ветеринарно-медицинска дейност, където изхвърлиха проверителите, които следяха за здравословно състояние на пчелите, това отпадна. Редица промени трябва да се направят и исканията са ни да бъде приоритетен подотрасъл пчеларството, защото след години, ако изчезнат, за това говорих за мъдростта на политиците, те трябва да преценяват каква опасност ни дебни и наближава, да бъде приоритетен подотрасъл и да искаме заплащане на опрашителната дейност. Навсякъде се говори колко е полезна, но никой не мисли, че тя трябва да се заплаща. Пожелаваме ви успех наистина и продължаваме да ви подкрепяме в това наистина изключително важно начинание. Уважаеми зрители, ще си позволя да цитирам Айнщайн, който е казал, че 4 години след като пчелите изчезнат, ще свърши и света.